Allah'ım senin. Само барони и пари. Дай ми 20 лева, си строим мустака. Ще дам. Аз открадна мартинската. Ябака, Рено. Нямам арабъл. И вика, здравей. Викам, напас ме. И полицаите вика, какова, кога кара с хабуди. Кима е бил хабуди, има. Добре, не, кой кара колата? Наруска на Кадирчуце дъщеря му демек. Вика, нос ми не гесорако. Това кара с кого било. Полицаите вика, те много те познават. Викаме това на... има ми опущинали. Моята жена като такова, викам, съпруго, какви са тия чаши от това, очисти малко мивката, ма. Къде си тръскам сопола? Ти па си малко байнаджие. Негативна слика, ти па нима снима, че не съм мръсен. Няма нищо. Това би за алкохолно ли? Това би за алкохолно ли? Бе, не пие пъти, бе. Това е справника за бъблито. О, значи тук си. Един турчен седнал е рекал, те бир хейч, бир инсан, анас, бана, сам, бана, бян, сана, онор, съвърм. И накрая тук каза, хан, сана, бан, сана, хайде отнем ти бека да го има на спалата, те червени домати, кой ги имам разклади. Нема снимай, че аз обичам много музика да имам. И после хубава мука от камнака нямам пари, Боже, овчар станък, гьобри овчарски проданок, да изема мале чорапи. Гюзерим, сенем бактам бани. Защо ме остави? Разбираш ли гръцки? Гръцки. Голямо чудо, много пари, апартаменти за тебе дадох. И тя достойна дина. Бракте бени, бракте. Ох, анам, gezim karacım ananı. Специално за Шумен, много запорним. Колко съм за някакво. Хубава Бога, тя няма. Ирина, мама красива, до мене сутрин легнала. Я си става и викам, какво правиш, госпожа? Тя викам, с бели питички. Ама, бъге мол. Аз съм доста за тебе, бе, какво ме такош? Мале, катой, мачачам по врата. Викам, бягай, че си пала печката. Викам, много пари ще ти докарам, сейчас ме да се го ставам. Викам, жено, какви сте приказки, ма? Аз се върта синджира да бъде. Потом да сликай. Така, какво става? Баша! И тогава викам, Иринова бука, при много пари, и тя ми вика, и аз съм свикнало да ходя назад, напред, назад, напред, се викам, хойкам си, мамо, хойкам си. Само виски и луканка донес при мене.
И като ми донесе едно гитардина беше такова ми докара. Шпек салам. И ябта беше. Ябта си не обичам те. Викам, чакай малко, ти толкова много пари, къде му обичаш? Аз сега така. Викам, обичам те. Има шубаво тяло. Да, там да стека. Я се нагази. Са. И накрая чупих салама и го почна да ям. И тя вика, не, аз ще седна тук до тебе. Викам, не де. И като видиш аспата да го има, пратя полицията. И дела.